Новата задача ни е да си да си смием зъбите. Значи не е свършил трека, само да падне, да се хлъзне, да си удари главата и предполагам да се замине. Нека го направим. Здравейте и добре дошли в едно ново видео на играта Ушас, в която днес ще продължим да убиваме хора, да ги нарадяваме и накратко да ги премахваме от нашата голяма къща, големия имот, който имаме заред нашите толкова богати родители. Ако не знаете за какво се разправя играта, може да отидете в миналото видео или да гледате това, в което буквално трябва да нарадяваме хора, да ги премахваме от нашата къща, както казах вече. Имаме някакви супер сили. Ако това видео ви харесва и искате още, оставете много голям харесване, абонирайте се, станете Харибо и ударете кабал да пращате нотификации. LFG Play BG може да спотекло да хари за 5% отстъпка на вече намалени продукти или като цяло на всеки продукт. Под миналото видео ми предложиха нещо, което да направим, и то е да почистим нашата стая, защото това буквално ни повтаря майка ни като не покрения. И днес ще направим точно това, защото ще ни даде някаква награда, колкото аз бах триколка. Или не знам дали ще е сега. Но, нека ги вземем тези неща и сега как трябва и така. Добре, значи 70%. Че, как е на 70%? Има буквално. Добре, не знам, те неща ще ги направя. Со вече е 90. Това ще стане ли? 100. You have been very good boy. There is a plan for you in your room. Има награда за нас в нашата ста. Ууу, какво е това? Чакай, какво е това? Каква е тази награда? Това е, как беше, Ouija board за духовете. Аз съм тотално объркан, не знам това какво трябва да прави. Така че просто теме надолу да намерим новата жертва по-точно. Да си измия зъбите, добре, чай не тука. Со, къде е банята? Новата задача ни е да си да си измия зъбите. Сериозно, това ли трябва да е, че тук, добре, къде? Ето една четката, оля, толкова трудно да я намеря. Избирам нея, натискам мивката. Окей, толкова трудно. Чоркам плей да кърнем бихевра стата с 35%. Добре. Значи трябва да намерим майка ни, да видим какво друго трябва да направим. В миналия епизод, за съжаление, погубихме едната прислужница. Имаме вече нова. Ховита. Джет, аз сигурно това е новия човек, който трябва да се отарям в него. Не знам какво трябва да е. Но къде е майка? Че тя може да е на първия етаж, о боже мой. Никаква идея къде трябва да е майка ми, сега трябва да потърсим какво трябва да отворим. Тук имаше две врати, които му отваряме. Но всъщност къде трябва да им... Оле, това е супер голямото. Да, ясно е нещо като две крила. Че тук му от... Ай, карамба, мам. Че, чувам някой върви някъде. О! А не, това е дет, ние бяхме отворили. Значи. Някъде насам... Чакай, какво с... Моля? Това е... Това... Даже не знам какво е, това е нещо като хотел, ама е всъщност нашото... Може да излъме? Къде трябва да е джет или къвте, защото това не кажа... Значи тук мога да влизаме и да излъме отново. Това е доста приятно, но трябва да намеря този човек, наистина. А това ли? Ууу! А, ууу, здравей, печага, какво става тук? Майко мила, колко прасета... Това ли е джет? Това е джет, нали? Има някакъв череп зад него. Това дали трябва някаква подсказка нещо да направя? Со този човек ли трябва да се замине? Здрави Ушас, би трябвало да знаеш, че не трябва да си тук. Ноутбъка ви. А, джет, добре. Джет, he is working here with raw meat. I should try to find a way to mess with him. Значи работи с сурово месо. Трябва да намеря някакъв начин, по който да се избазикам с него, нали? То пак, че един базик ще бъде направо да му отнеме живота. Мяташ месото? Това месо е безкрайно. Добре, виждам... Ууу, чакай, какво е това? О, правя нещо с лампата. О, телекинезис! Да, мога да... чай се, значи тук... Да, той може да ме види... къде трябва да стана? Тук зад месата... По някакъв начин... Ако застана, ето тук... О, не... От другата страна се опитвам да мина... Значи, отваря много пръсата... А, ето... Не... Чай, откъде трябва... Оп... Добре... Какво? Как ме видя? Аз чупих... Добре. With a switch, my heart can go removes the darkness from head to... А, чай, това да не е подсказка за какво правя, защото това буквално е... Да хвърля бокука, ако искам да си получа някакво колело за Коледа. Со, брат, имате толкова много пари, просто ми го дайте. Но добре. Къде трябва да е този бокук? Защото трябва да го махна. Бокука и тези неща в другите епизоди мога ги направим, защото буквално сега не ми се търси. И сега отново тук... Добре. Значи, да, черепа е на лампата и също там горе Ouija борда не подсказва, че някаква светлина, някаква лампа нещо трябва да направим. Добре, с тебе ще говоря. Сега, как трябва да се базикам с теб? Со, ето тук, не, той ще ме види. Сега трябва някак да стана между прасетата, предполагам. Зад котиите, ето тук. Добре.
Щупиме крушката. Значи трябва да дадем крушка. Чай, един джентъл разчини едно абсолютно. Да, добре, трябва му крушка. Значи ние имаме крушка от миналия епизод, ви ги видяхме. Ето те и тебе. Ето ти една крушка. Да, просто служи. А, какво е това? И това ли ще трябва натисна? Добре. Че нещо пише ли? Хиха, склянпа на топа да соди сме ченс. Това е нашия шанс да го убием, защото трябва телекинезис. Той е точно върху машината, която... О, ето го и това тайма. О, мама мия, цялото е будесон в боя. Добре, нека да го направим това. Ден, как ще е? Мале, дай. Първото убийство за този епизод. Ще трябва да го накълца на парчета. Со, той сега реже, нали, месо, обаче сега месото ще го нареже него. Не знам как работи това. Старт, така натиснахме до стартера. Ами сега? Ай, почва се движиш. What? Срязва му главата на две. Serial killer. Значи ние буквално в момента сме били доста хора, вече сме сериен убиец. Минал е още един месец и са извикали полицията отново, обаче този път 15 октомври 72-а eat healthy, т.е. да яде здравословно. И са извикали полицията отново, защото този път не е било инцидент, а е било убийство вече истинско. И също казаха, че ще сложат в къщата нещо като полицай, който да е в къщата да патрулира, така че ще имаме нещо от което да се пазим. Нека става го натисне да видим какво ще изпише. Rodents don't like me, they die if they taste me. Значи ще трябва с някаква отрова. Да, яж здравословно. Значи това ни подсказва какво трябва да правим, което е хубаво. Значи сега трябва да хвърлям букък, обаче все още не знам къде е той. И трябва да намерим в коя стая ще е новия абонент, ако мога да го наричам, това е заключено все още. О, майка ни. Добре, къде е Бокука? Това ме интересува в момента. Аластир needs help. Кой е Аластир? И двете отиват на някъде. Не знам какво ми говорите. О, това ли? Да, това е полицая, който вече ще обикара. Фейбиас, къв си ти, никаква идея снимам, обаче това не си ти, който трябва в момента да се отърва от него. О, кой си ти? Чай, какво става? Тук има 3000 човека. О, боже, чай ще му плаща това. Добре, явно за стир ще трябва този епизод да се занимаваме. Този ден по-точно ден. Значи на всеки месец. Как си ти? А, Агнес. Тя е заета, няма време за нас, обаче ще намериш време, защото то ние ще намерим време за тебе. Добре, нека им Агнес, какво е това? She is the meanest of them all, her cardinal sin, gluttonous they wanna make her suffer. Значи това, което ни каза Ouija board-а е, че трябва да намерим някаква отрова, защото тя яде здравословно. Значи трябва да намерим отрова и да я сложим в храната и прислужницата да я донесе. Но къде трябва да намеря отрова? Има толкова много стаи, толкова много врати, които да отворят, да разгледам кое какво. Тъй, че това ще отнеме време. Значи трябва да стоя да му намерим някаква касета на любимата му банда. Чай, защо ми дадят някакви задачи, които трябва да правя? Аз съм просто дете. Търся отрова за мишки. Сега, нали, не питайте, що ли, ама просто ми трябва. Къде за бога отивам в момента? Това е... Дори... Оу, това е нашето, това е на Силиндрина място, по-толче. Тук има пъхове, на правилното място. Окей, трябва ни някаква отрова за пъхове. Здравей господин Пъх, който си почти колко от мене. Как трябва да бъде някаква отрова за тебе? Кой си ти? Какво правиш там? Hello, young master. А, ти си Аластайр, някаква присуница ми каза за тебе, обаче. О, чакай. Добре, с тебе трябва да направим нещо, значи. Значи той седи и чака някой плъх да изяде храната. Обаче, как ще го изяде, като ти седиш тука? И нищо не правиш. Добре, рад ползвам на кетейки, но и не тук на хирва, не вървам, ел си слипи. Че, трябва да дойдем тук, когато всеки спи. Значи трябва да им да спим просто. Това ли трябва да е решението? What? Защо? Добре. Моля се, просто ми кажете, че трябва да спа. О! Добре, благодаря, окей. Okay. You went to sleep so you can wake up in the middle of the night. Значи, отивахме да спим, само и само да се събудим посредата нощта и да вземем
тази отрава. Окей, нека не са те. Must be careful, no one sees me away, Cordelo, match me back to... Оу, значи трябва да внимаваме никой да не види, иначе, ако не видят, ще ни спратят веднага. Оу, добре. Майка ни е будна? Окей, значи буквално само трябва да се пази от... Оу, чай. Как? Молят се, не ме. Lucius, what are you doing up? Някоя от вратите тук напред трябва да е отключена. What? Как? Къде? Как се няма как да клекна? Как трябва да клека ако така? Трети опит. Какво трябва да направя? Окей. Нека сега да опитаме да... Откъде мога да спра... Така. Не мога да... Don't let her see you. Как да не е позволя да... Няма коментирам по никакъв начин. Една врата е. О, отключила е. Трябва да се много внимателни. Чай, в кухнята ли? Бягай. Не! Окей, тая врата е отключена. Добре, това е много голямо спасение сега. О, тая има някой начин, трябва да ме вижда той. Заключено, оп! Добре, щупил го. В момента не знам къде съм, супер тъмно е. Оп, тихичко. Оп. О, влизам вътре. Влизам. О, всичко добре. Сега, не ме виждай, моля ти, защото това е нов път. Тук не няма никой. Той добре, вече не чака за плаха. Нека го вземем. Супер. Сега. Какво стана? Буквално ме прати в деня. Как съм се върнал да спа? Никой не знае, но добре. Единственото, което трябва да направим е да отровим храната, която трябва да е в кухнята. Някъде друга да е. Оу, чакай. Видях! Не! Не, чакай. Взимам го това. Така, нека го сложим. Супер! Item has been used correctly. Сега слоихме го на хляба. О, добре, значи това са нените санчи, които на всеки 5 минути носят. Окей, ти знаеш. И сме сложили отрова за пъхове. Теч, нека им... О! Така гледа птичката. Това е дявола. Така? Искаш, не искаш. Те става къде едеш много и с отрова на това отгоре. Здравей, тя е легнала да спи. С сандвич в ръка и още два в чинията. За съжаление, не успял да ги опита. Но да, хай файв. Той сме убили вече петима човека. Още едно убийство. В рамките на 5 месеца. Полицаят иска да отида на вечера с нашето семейство. И докато той е бил на вечера с нашето семейство, нали като цяло с нас, се е случило нещо, т.е. ние сме направили нещо, но сега ще трябва да научим някакви нови неща. Може да контролираме какво правят хората, окей, малко седно. Можем да ги накараме да използват някакви предмети, докато ги контролираме, които са около тях. Окей, това ще бъде много интересно. 24 декември 72, Holy Day Sleep. Някой се е хлъзнал? Значи това е буквално почти Коледа. Това е брутално, защото е празник и ние, за съжаление, ще трябва да отнемем живота отново на някои, които става честима, които сме махнали сега. Има светлинки, има и какво ли. Но, това, което научихме е, че може да контролираме хората. Окей, т.е. нека да говоря. Баща ни каза на Аластър, който там гледаше пъховете миналия път и искаше по някакъв начин да зяздат отровата, да отида да вземе още една бутилка вино. И по пътя си най-вероятно ще трябва по някакъв начин да го накараме да се хлъзне. Най-вероятно ще трябва да намерим някакъв начин да се отървим от него, която е отвън. Буквално това пише. Къде е Аластър, защото ще трябва да го накараме някъде тук да се хлъзне. Ооо, със ей това. Добре, сега това моля да... Не, чакай. Мога го щупя, предполагам. Къде за бога е Аластър? О! Здравей, пичага. Добре. Първо трябва да го намерим. Аз започнах да бързам, обаче видях, че има там висулки. Така ще трябва да го набучкаме с тях. Добре, това го знам къде. Трябва да намерим някаква бутилка. Буквално нищо не пише. Find a bottle, феди си какво там, някакво вино. Окей. Това го знам къде. Кое вино трябва да взема сега? Някакво... 33. Чай, тъй,
Тъй, 1930 би трябвало да има някъде. 400, а чай. Значи ето тук горе, оп. Точно тебе. У, ама как да се има с това? А мото... Не, чакай, стой, не се чупи. Супер. Бре, това го вземе перфектно. Използваме сред за нещо добро. Но, това добро ще се обърне на зло, като надали на тая бутилка и го контролираме и трябва да му... Падне тази висока върху него, защото няма по друг начин, по който се отърне от тебе. Ама сир или къвто става, не ме интересува. Ето ти бутилката. Защото те мързи. Бре, press Q, you have been good at addressor. А, има подарък за нас в стаята, окей, перфектно. Сега, нищо не пише. Пробах се да го контролирам. И пише, че неговия мозък, неговите мисли са твърде силни за нас. Така като в момента съм бърка, нека какъв подарък е ми добре, нека го това също спърво, да ми каже какво трябва да правим. My phones can be many, my users can be very, but when I'm solid, I might be slippery. Значи трябва да вземем вода или лед по някакъв начин, какво е това? Нов предмет. Никаква идея какво трябва да си ти, но трябва да намерим вода. Това ли трябва да е? Чакай, аз имам вода. An empty water bottle, окей. Мисля, че тая вода, т.е. бутилка с вода, която също няма вода, може да я напълним ето тук. Добре! Оле, добре, че седих, че имаме тая бутилка. Сега това трябва да го използваме, доколко предполагам, навън, за да може да се хлъзне. Нека да пробваме, някъде е тук. Оп! Така. Item has been used correctly, окей. Аластир, тъй, тъй. Това може ли да го щупя сега? Не. О, чакай... Това ли... О, боже мой, това е... Това е възможно най-голямата глупост. Трябва да изключа светлинките. What do I have that could carry water and doesn't race any suspicion? Да, това вече го направих. Те неща даже ги избързах. Въобще не знаех, но сега. Изключваме светлинките, които видях за съжаление доста късно тая жица, която има тук. Бе, той трябва да идва. Трябва да се подхлъзне и... Започнем да го контролираме това и да падне върху него, защото тя колко са може да те по-надалече, да си мисля, че не съм аз. Бре, хайде, чай. Подхлъзни се! Ай, мама мия, какво стана? Да. О, той по някакъв начин си наранил гърба. Чай, какво пише тук? Нещо с интересно, да. Значи не е свършил от ръка, само да падне, да се хлъзне и да си удари главата и предполагам да се замине. Нека го направим! Оле, майко, мастер ли се, къв сам? Ама аз бях надали... Добре, къв не. Нека се, мале, това е супер грамадно. Ти ма, гледай, ти ще разбереш, че аз имам някакви сили, обаче няма да кажеш на никой така. Заби с него с 300 км в час. Мисля, че мой се каже, че не го видя, защото буквално влезе в окото. Буквално продупчи главата. Бре, сега би трябва да навидят нас с него и да направят връзката, обаче... Никаква идея си нямам, сега ще видим какво ще стане. Лицето на детето е толкова страшно, като някакъв скелет сме буквално. Добре, my lucky number 666. Така, те не мога да ти контролирам мозъка повече, защото... Да. Значи баща ни заплаши детектива. Което е много интересно. 3 януари 73-та Fatal Affair. Това няма и... Почти седмица и половина след последното убийство, което е станало, което беше на 24 декември. И това е фаталната... Някакъв е имал, нали, връзки с две прислужници. И с двете излезло, тъй казвам. Това казаха сега. И едната е разбрала за другата, нали, накратко за връзката му с другата. И са станали доста фатални неща, в които мисля, че и ние ще участваме. Но това ще е за този епизод, защото ми отнеме доста време да разбера всички неща. Играта е странна, но ми харесва това нещо различно. И искам да знам колко неща... Мисля, че буквално нещо като на половината на играта, предполагам, че додолу до страница ще има всички имена, които трябва да убием. Също ще трябва да си вземем тази триколка, доколкото разбрах, защото много искате. Така че напишете в коментарите къде е този буклук и къде е някакъв инструмент за механика. Не знам какво трябва да е, но ако това видео ви е харесало, искате още епизоди на Лушас, понеже има още две части на играта, което ще бъдат доста епизоди. Оставете много голям харесване, а бързо да станете Харибол и ударете кабада в прашните нотификации. А в GPLBG може да спойте кода Хари за 5% отстъпка на всеки един продукт по всяко едно време, дори да е намален. Но да, хора, бързо да чех това видео, надяваме ви е харесало и довиждане!